Previously on Yu-Gi-Oh! Раунд 2. Срещат са непобедимите сили на дядо Муто с непобедимото тесте срещу Май Валентайн, жената Харпия. Аре, мъж. Аре, мъж. Аре, жена. Аре, правим го, аре. Ако използвам тази карта, ще еба майката, ама само. Ти я свърши да може Май Валентайн да изкара всичко дядо Муто и да падне. Ще свърши хода ли да си чест да прави кафе, нещо чайче? Ама, бъм, аре, мъж. Ха! Давай, дядо Муто! Давай, дядо Муто! Ай, тебе ли да търпи, да търпи на парк? И призовавам. Само скъл. Да, той па не може да бие. Еми, активирам, аз да спре да мачета лекция. Ооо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 оай Мой ба карти майшки, брайш, вкусно на твари Май Валю. Май Валентайн, защо ли активира тази карта? Това е така. Той гадари. Имаш и габе, не знам нищо. Тя няма една карта под 4, бе. Тя много просто да. Искам че кажа, че тесето на дядото няма слаби карти, Май Валентайн, аз вярвам в него. Тегля. Проблема, че тесна Май Валентайн няма. Перфектно, мой човек. Ааа, ще му замерят? Да. Айде сега се почва по главата. Айде ма замираш? Бе да. Айде, енд май търн. Накога ще замеря скръпка на екзоля? Май. Айде сега дали скоро ще замеря другия рънт. Май Валентайн ще проект с док. Май Валентайн може да. Аз имам точките. А, как ти точките? Какво стана? Но Май Валентайн контролира полето. Ооо, динг. Баха ма. А, но ще карта не може да съм убия сега. Аааа, сега ще държа жив нарочен. Аааа, като дева. Насра, Май Валентин, насра. Така, Джоуи Уилер също Пегасъс. Са Пегасъс, дали ще види с Сукото? Айри, Пегасъс, ще види ли Сукото? My Millennium Eye will show me the answer. Гледа Сукото. Ааа, видя. Сукото. Айде, правят го. Пегасъс видя Сукото. Айде, правят го. Айде, видим кое ще се случи. Ще се случи ли нещо това матч или не се случи нещо това матч? Активира. Нидей. Е, ай, не! Е, отпърваме! Е, тоя читер! Как ще му се падне тун врат на първия рунд, бе? Хубаво, ама сега какво правим? Не, май нямаш хода правиш. Ай, свършвай хода. Свърши ли хода? Ааа, ма капан страх, май. Ааа, втори капан, още повече май страх вече. Ме, аз походу не скарам чудовище, че го убиш. Правим го. Е, страх, май. Айде, куджи коцо! Куджи коцо. Ще го биш? Не го бие. Мима умря. Има ефект. Го направи. Ем, това беше. Ще ме деша свърша хвала сега. Продължаваме. Ще ме разпиташ. Ако играта ме остае, значи ти трапкар никой не ги слагам в живота си, леко мръзна. Аз се чудя за кога ги правиш. Да, първо, правя така. Още една слагаш за питал, още въпроси. Просто правя така. Ааа! И го връщам. Много натварено стана. А, чакай, аз не мога да активирам ефекта така. Ми не можеш ме като така смислиш, това е ефект. Ай, дали ти беше прави играта, бе? Пегасъс, слушай, прави играта, не си знае ефекта. Той е забрал картите. Толкова много е направ, че ги е забрал. Аз мисля, че може да ме слъгваш. Чакаш да направя някаква магария. Той е Джоуи, много не мисли какво прави, тъй че се хвали на капана. Призовава. Оп! Газурис. Не, не стана насрал от Газурис. Айде, Газурис атакува и го пожизнени с точки. Айде да си активираш карта, да му има следващ на него. Това е било хубаво, е. Айде.
Па я съм, ага, ти не си правим... А, ще правим турнамент? Да, бе, ние правим турнир в момента, кое си? А та карта, кога прави толкова? Не знам, само ма пита. Ами, карай, да се лисиш, ще ти е полезна по-късно, така като я гледам, става. Някой ден, някой ден. Става. Пега се сами вижда карта, аз моля ти покажа карта си, бе, да ги покажа, защото те така ги виждаш с окото. Еее, каква тази карта, бе? Ей, ритуал. Ооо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 оЕ, тук стана много отваряно вече, Мари. Ко прави това? Не знам, идея си, няма. Ко прави, беше много имбак шот. В предаването беше най-силната карта, няма. Може да ме изкорми. Ще ме изкорми ли? Ме активирам, аз не знам ко прави, ме активирам. Ко прави? Зано ме цокаш. Тая карта... Не срам, миш. Оп, чейн ефект, какво правим? Ай, скорми ма! Не дей, бе! Не, ма... Искормвача! Искормвача! Ай, много силен искормвача. Айди, копикат. Това е 0-0, Олег. Трябваше другия да копираш. И той не знае правилата! Една от са объркани! Не имай джовито, чакай, че пак дали! Една от са не знае правилата! Игу! Игу, айде, отлагай се от тога! Е, Джови, дема, майка, мен иска, може да си върна рунда? Моля се, дай ми рунда! Скоро мисля съм и чак! Върни ми рунда, моля се! Еее, бач, пидарас! Еее, но отварям стана сега. Сега стана голям проблем. Искам ти кажа, че един тун монстър не ме дари в това. Ебе, ти е какво да е умрел. Аз па нямам, аз нямам атака над 1800, кумо на път. А, еее, време беше. Пускам го. Готва ли е, бе? Са бусни ли някак се? Не, просто няма бус. То тун рол, какво прави тогава? За кого мисля то целия живот? Би пожизнете точки директно, мисля. А, не, не би, не знам. Някой могат, бе, това не можеш. Бах ти, натварен ти. Ей, горкото джуаби, горкото джуаби, без да иска. Та не беше на тръстан карта? Той е моя приятел, той има така. И да, ти събирали по купе. Ай, ти събрай, че те. Събирали се от това вънка къде са. Чай, чакай, че много напечен това, ма. Джуабито е дам да задържи се в играта. Ти само да ми дойде карта, която иска. Много се жалиш, приятел. Ох. Аре! Не прозвуча. Аре! Не прозвуча на хубаво. Джоби вярва, Джоби вярва. Мисля, че ще обърни матч. Айде. Би. На, ако ти е позаболе, не мое само мене. Бе, тая карта, какво прави? Нали беше тун? Тун е де? Много са натварни моите карти. Ни моите, не знам, сега притесняваш. Е, малко, тая карта е по-имбалко, другите, Олег. Еее, той има гейм и ниъв. Еме. Не мога натварям. Аз вярвам, че моят система много силни карти. Ще жалиш, ще жалиш. Така. Майко ми. А, да, аз мога да бия директно по жизнени точки, та. А, та, може. Ми тя така една ще трябва да бия директно по жизнени точки. Не, ми не използва спешъл ефект, не бия директно по жизнени точки. Използва спешъл ефект, спешъл ефект. А, не мога, бе. Тя па е съмънната сега, няма как. Не помня какво се случваш. Айде ли? Искам да я прочита, обаче не мога, Олег. Това е най-великото, че не мога да чета надолу. Чакай още малко, ей сега още малко, аз вярвам. Джоби ще направя брата, той вярва. Вярва. Трябва да го бия, Олег? Аз го правя за операцията на сестрата. Не е лъга. Правя го за има сляпа е. Ей! Не по точките, бе. Директно, тя защото е тун. Тя е тунква на вафа. Тунква. Има някакъв друг ефект. Я активирай. Ей! Чакай, бе! Чакай! Израха му плана на Джоби. Чакай, бе! Върни га, бе! Кой ще да пуска дълго, ако кой ба ми? Ама, ще да... Баха му майката на Джоби. Те го бие ли това поне? Прави, какво ти искаш, не ме е тая. Той е баха му майката на Джоби. Той имаш едно нещо, което разчиташе.
Ne, Igor Hedgehog. Se stramo što stavim slepa sad zabiti tebe. Sve, Luke Twitch daži, ne znam kakve efekte. Sada, kusinak. Majka mu da ja. Što je najbolji mrzavice, treba da jaruš srcet na karti. Jo, vi kada, ošće nije rodbi, treba se ići napraviti kod treba napraviti. Što je obrnio mača, ja zjaram vraći što. Mislim da će ima napolje mobilizacije. Ej, bač, pojde raz. Kakova? Je ta karta. Da li je usaman na? Saman je. Ja ću usaman. Ej, što vam se. Oooo, can't be! Faj, skasana ta karta ima je zalepila na djelom mutu. Znaš ću go sraze, vjerujem. Da, sve bi. Fati, tja njema slabi karti. Na Jovi ili? A to je pa ne moj bi. To je ko bi, manjši bi direktno po točkici. Nema, ne možeš da biš. Njema da biš. A ne, mogu da... Mogu direktno, da. Sa staja dama, s Drakona bi trebalo ne može. Nije, s Drakona mogu. A, nemaš pravo, taj je iz mama. Nemam pravo. Nemam pravo. Nemam pravo. Ne može. Ja, bravo. Ta karta je nogu imbak lijek. Nije imbak. Sad kam, gdje ga pipa, nije pipaj. Da ušte želiš, ako je pipniš ta karta. Za ko bi sam njebi? No, dobro je. Sam bel? No, dobar izbor. Ma daj si mi hoda, daj si mi hoda. Daj si mi hoda, ve. Daj si mi hoda. Da braš treba da bije. Mere, počeva. Ne, čingri. Ajde, čuvi neko će aktiviraš, ne moram čekam po dvije uđen da si gledaš efektite. Joe, bi vjerova. Sigur da nima na don't karta koja trsi, to je vjerova. Ha! Bravo, mnogo. Po nekog najsnitnijega aktivira da ne tapi ta poveći. Oh! Ta nije tun. Da, se je zelo za tun. Виж как е сампал. Как е изтрито, има нещо изтрито долу, изтъркано. Ти май не играеш оригинални карти, мога да дисквалифицирам. Аз съм създал тази игра с кои карти, мога да искам да скриш игра. Нямаш право, бе. Ерди, какво стана? Не знам, ям капан, дете не знаеш, че го ям. Грамна. Айде, леко по леко и си на 0 точка, приятел. Ей, дядя. Аксер, айде... Колко трябва да чакам, бе, подко? Ей, сега, сега тегли. Не, вярва. Чакам. Не търпи, не чакам. За да младалиш, трябва да се цедиш ли? Ти да не чакаш карти, я ми срушат, не? Не, бе. Ти представяш ли си? Ама ако е на думата, моята карта може да чакам. Чакам, бе, чакам. Куда пора? Чакам. Пегасус са хвала за главата, вече иди чакам. Ох, чакай, че ми паднат шлюпси от главата, толкова му мръзна на бега дълзък. Оха, и кой едва се. Много бай конка имаш. Браво, брач, пишто. Кво направя? Чакай го сега, чакай, чакай, сега. Чакай, бати, че шефал на дека, сега ще на отговор, сега търся, ай. Правим го, сега деца го шефал на, сега ще жели. Ай, правиш го. Ай, правим го. Е, бахо майката, тая няма да коментирам кое сте, Елик. Сега. Аз чакам такова да, чакам да се жови с... Он е сключил да се сбият. Тогава ще енде един жик енде, ма би друга вика чакай малко, чакай. Значи, е това го призовавам, а я го биш. Добре, бе. Так, ма, полемизация може да стане нещо, ма ти ми го убив. Промараме. Няма кефи, неговата любима карта беше Flame Swordsman, който беше карта да искаше полемилизация, той сега изкарваше без такова. Айде, кай. Каме, още е сега. Е сега, бе. Не сега става матча, бе. Джоба е много силен. Ако се слуша, бе. Как така стана, бе? Ко стана, бе? Чакай, бе. Айде. Ран ли Рио Ран? Помотай, братя, за тога. Бах му майка, так са тия карти на тоя Джо, бе, сай. Ти да не го шефал на тоя отзади, бе. Ще го призовам, няма да го призовам, чакам, ще дойде. Тега се занеса, прави
продължи да вторя рун, само само защото на зомби да ти му спрям интернета. Кое ти е? Чувал сега, ще не се случва, мога на запис. Стана! Ей, срам се интернет. Срам се интернет. Чакай, трябва да победим. Бега, ще се победи си. Фак, ти едно рестартирал му. Бега, ще се победи. Как ще си? Даш ли го скри, директно го пусне, вика, е, дай. Бати гея, даже я ще такова. Виж колко е нацепен. Виж колко е нацепен. Даже не са такова, даже не са и джеби. Това е Рок Огре Грото. Не, бачи би да вас хита бялата. Ро, на хората има мръзнава, колко ще еглиш, ми сръжат карти скоро, бе. Ай, три рунда да го кажем. Имам светлините мечове, ама ти не ги виждаш. А ти цяла игра ги държат. Е, сега, е, сега, е, сега ти игра. Сега забрал да ги сложиш тестето. Как така, къде има карта? Другите, не е взел екзорията на дялото и сега да се е фърлил. Като се фърли под морето, да не е събрал екзорията и да чека, чака да дойди. Като се фърля, чак се взема, се фърля карти, толкова са, брат. Той пега се стоиш, скоро време ще трябва да почне. Чакай, чакай, ще използвам някакви карти тук да мога да, да не хвърлям. Ай, не би хвърляй си. Ай, сега че ще хвърляш карти. Е, 3000, бе, бе. Свършвам хода. Благодаря. А ти ми махна Тун Лорда, това не са ли свърш? Не знам. Нима ли би? Аха, бих ли ли махна Тун Лорда? Обикновено пише, като махнеш Тун Лорда, това се чупи всичко. Аз паш се го пише, нали? Ооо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 ooo силна карта. Е, така е. Чакай си го наям това пак. Е, нямаш право. Чакаме, еш дойде. Дярва. Е, забравя да сложи зарчетата, бе. Неща силна карта имаш, не? Не, ти казвам на хората, какво чакаме да дойде. Дай, тази ще видиш много силна карта. Много нула ли, да, бе? Оха, его са. Връща са. Пак ли? Не, тук е, тук е. А, па, леко прави сега. Ай, е, наяри го. Айде, бим по точките. Айде. Ма, не го бим. Той може да бие, ти не може да бие. А, така ли ще играем? Дай му поне още едно, дай едно му, дай да. Той ще дойде ония с часовника. Аз кога го убия, той няма да умреш, така че. Няма, не, не може хвърли часовника. Не може хвърли часовника. Имам друг Тун Лорд, бе. 500 лева му иска да хвърли часовника, лек. 500 коин да хвърли часовника, му иска. А, ще имам, ай, ще имам. Аз съм нанцеден. Ай, ай, ай. Забавното е, че сега Тун не може да атакува. Пегасъс не може да атакува вече. Ще се самоубия. И? А, върна го! Върна го на зобен. Много на зобен. Къде ме е такова, таковато ли? Аз не знаеш, че се върне между другото. Обаче ти го прибаса, аз не мога да активирам ония часовника, защото имам 500 точки. Не ми да нямам дали той ония, трябва да жертваш 500 точки, ще го активираш. Ай, ето аз не мога да таковам сега. А, сега стана. Сега стана. Тъпия мач сега. Аз мога да таковам. Ааа, не е чикан бакоган! Не е чикан бакоган! Ето, ще жертвам. А, what? Не, какво стана? Нищо, не мога да активираш карта, а? Падна ли? Нямаш право. Е! Негейт! Негейт ефект! Негейт ефект! Негейт на ефекта! То моля го съм една. Не можеш. Не знам какво правя, вече се кликам като животно. Активирай ли какво правиш? Ще активираме това. А! Драконите не могат да се бият. Как свърши този дуел? Аз изкарвам тази карта, пък който стане. Е, не, всъщност. Митре. Е, тая, хоп. Някакъв, жена. Имам жена. Мрал на тебе. Бий го по точките. Айде, Джо, изпочи.
Много интересен дел. Джо е спечели. За сестрата. Получила да прави операцията. Пегасът е добър човек, той направи Redemption Arc. Остави се на Джоуи. Йони лузер бракета, Пегасът. Той е нарочно, той иска да играе с слабаците. Пегасът прави 4D Chess. Оп, чек. Пегасът прави 4D Chess. Бихата, бе, виж колко лесно спечели Джоуи. Довиждане до следващия рунд.